А ние в следващите минути ви оставаме в ръцете на колегата Румен Скрински, който ще ни срещне с една изключителна жена. Предстои специален разговор с колумбийска суперзвезда, която познавате много добре от ефира на BTV. Вижте коя е сега. Тя е една от най-големите звезди в света на теленовелите. Гореща като родната и Колумбия, с талант превърнал я в едно от най-разпознаваемите лица от малкият екран в Латинска Америка. В България всички я познават като Норма от хитовия сериал «Трима братя, три сестри». Поредица, превърнала се в истински фурор сред зрителите у нас в началото на века. Сега, 20 години по-късно, сагата се завърна с нов сезон в ефира на BTV Lady. За ролите, които остават, успехите и новите предизвикателства. Самата Дана Гарсия в Култ. Сега. Здравей, Дана! Какво си спомняш от първия снимачен ден на «Трима братя, три сестри»? Спомням си, че бях болна. Ако не греша, по време на първия снимачен ден дори нямах глас. Всичко беше доста хаотично. От своя страна, аз трябваше да оставя сина си в Европа, цялото си семейство. Бях нервна, но в същото време много щастлива, малко оплашена. Беше микс от емоции. Очакваше ли сериала да има такъв голям успех у нас и да се превърне в такъв феномен по целия свят? Не, ако трябва да съм честна, не. Бих могла да ви излъжа и да кажа, че съм го очаквала, но не. В онзи момент дори не можех да го осъзная. Преди това бях част от други продукции, за които си мислех, че са интересни и хората биха обикнали, биха могли да имат същия успех. Но моите очаквания не съвпадаха с реакциите на публиката. Затова, докато снимахме «Трима братя, три сестри», дори не предполагах, че ще се превърне в подобен културен феномен. Дори след първия сезон бях малко притеснена, че завръщането ни сега може да няма същия успех. Не знаех как публиката ще ни приеме отново. Много неща в сериала се промениха. И по отношение на историята, и начинът, по който изглежда всичко. Вече е по-скоро трилър, отколкото комедия. Така че да, страхувах се, че хората няма да харесат тези промени. Как се промени твоята героиня Норма между първия и втория сезон на сериала? Опитах се да покажа, че времето е оказало влияние върху Норма, защото както при нея, така и при мен много неща са се променили. Аз самата също съм различна. Може да имам същите възгледи, същите мечти, но аз като човек съм различна. Вече мисля по различен начин. Приоритетите ми са различни и опитах да предам това и на Норма. Опитах да подредя историята на живота и през тези 20 години с нейния съпруг, нейните синове и всички ситуации в семейството им. Тя определено е по-зряла, по-олегнала и още нещо, което е много важно за мен. Мисля, че тя вече е щастлива. Защото в първия сезон тя беше образ, който страдаше твърде много. Отношенията й с нейното семейство бяха много токсични. Но 20 години по-късно Норма има различен тип отношения с тях. В хармония е с начина, по който изглежда семейството и днес. Разбира се, с всичко добро и лошо, което й се случва, защото нищо в живота не е перфектно. Но мисля, че в този втори сезон Норма е много истинска. Тя е образ, който показва много добре какво означава да бъдеш майка, какво е да бъдеш глава на семейството, защото мисля, че тя е центърът на семейството Рейес Елисондо. Разбира се, с нейния Хуан. Тя е центърът и за своя съпруг, и за своите синове. И всичко в сериала се случва около нея. Тя е най-важният елемент за тях. Казвайки това, смятам, че Норма се е променила по твърде много начини. Най-важното за мен е не това, че вече е майка, защото тя беше такава още в първи сезон, макар и тогава да имаше само едно дете. Най-важното е, че е щастлива, истински щастлива, за първи път в живота си. Дана, кажи ми, вярваш ли, че любовта винаги побеждава, както се случва на финала на «Трима братя, три сестри»? Мисля, че любовта винаги намира своя път, но не винаги побеждава.
Искам да го обясня, защото знам, че звучи странно. Имам предвид, че както в истинския живот, така и в сериалите, любовта се трансформира. Понякога не е това, което си представил, но все още е любов. В началото Норма и Хуан бяха много страстни. Тази интимност беше много важна за тях и все още е и във втория сезон. Но сега е различно, защото любовта се променя. Мисля, че това се случи с тяхната връзка и с всички останали двойки в сериала. Коя е Дана Гарсия днес? Какво трябва да знаем за нея? Имам много мечти. Все още съзнанието ми е заето постоянно. Искам да направя още толкова много неща. Понякога дори денят не ми стига за всички идеи, които имам. Освен това, приоритетите ми днес, особено след пандемията и всички тези години на интензивна работа, са различни. Искам да се грижа за сина си, искам да прекарвам повече време с моето семейство. Осъзнах, че работата не е всичко в живота. Макар че за мен моята работа, моята кариера, страстта ми към киното бяха всичко. С времето пораснах обаче и разбрах, че това не е най-важното за мен. Вече имам други приоритети. Бях свикнала да пътувам постоянно, да спя в самолетите, всяка седмица да бъда на различен континент, исках да работя в различни страни. Все още обичам работата си, но сега си позволявам да крада време, което да прекарвам със семейството, което преди беше немислимо. Преди дори нямах време да се храня нормално, да спортувам, да се грижа за своето благополучие. Виж каква хубава дума. Дана, има ли роля, която все още не си изиграла, а би искала, и такава, която не би приела? Има много роли, които не съм, а бих искала да изиграя. Има и много, които съм отказвала в миналото, защото съм се чувствала несигурна. И точно този тип роли са тези, които искам да изиграя днес. Давам ви пример. В началото на моята кариера, когато живеех в Лос-Анджелис и исках да стана актриса в Холивуд, ми предложиха няколко роли, за които не бях готова и дори такива, от които бях уплашена. Например, образа на наркозависима. Спомням си много добре един кастинг за такава роля. Много тежка сцена, смъртта на една зависима от наркотиците жена, и това, което всъщност ме изплаши, беше, че аз имам близки хора в семейството ми, които са преминали през същото. И някак не бях готова да се впусна в това, именно заради личния мотив. Днес обаче жадувам за такива роли. Искам да играя роли, за които преди си мислих, че никога не бих. Образи с повече характер, защото снимайки се в сериали в Латинска Америка, винаги са ми предлагали роли, които са по-захаросани, сладки. Не ми предлагаха нищо различно. Сега, когато съм в Европа, искам да избягам от този образ. И за мен би било чест да дам живот на персонажи, които преминават през тежки моменти в живота си. В момента много хора гледат в България вторият сезон на Трима братя, три сестри по BTV Lady. Твоето съобщение към тях? Твоето послание? Искам да ви кажа благодаря ви. Благодаря ви за подкрепата за сериала, за обичта към всички герои в него, за това, че винаги сте толкова мили с нас. Получавам много съобщения и това ме кара да се чувствам благословена за всичко, което този сериал ми е дал. Това нещо не се измерва с пари. Това е нещо специално, което бих искала да ви върна обратно. Още веднъж, благодаря ви! Можеш ли да ме научиш на някоя дума на български? Любов. Любов. Любов.